католическо християнство, гръцко ортодоксално и българско православно християнство. Кирил Методий, чрез българския патриарх Фоти, разпространява сред българския народ българското православно християнство и използват древна българска писменост, която е използвана от коптите още в 4 век, а ще ви зачита от кога е в оборот малко по-късно. Глаголицата, хипотеза, най-вероятно кашанското писмо, е била отхвърлена веднага като вариант. Глаголицата след това е използвана от българите богомили. Глаголицата е писмеността на българите богомили. Защото не може да има една конфесия с две писмености. Това е вкарване на дуализъм, нали, и веднага системата спира да работи. Няма религиозна конфесия, която да има две писмености. Всяка религиозна конфесия използва един богослужебен език и една писменост. Българите православни християни използват така наречената кирилица, която през вековете се наричава българица, а българите богомили използват глаголицата. И това трябва да се знае, за да ги разбираме нещата, не да ги повтаряме, как се казваме. На мястото на унищожената от гърците кашанска азбука създали нова. Така пише. Но малко по-късно в другия източник се показва, че тя вече съществува. Може би се е обработили, но не се е създавали. Така, византийците се опитали да унищожат и нея. Тези, които, нали, помагат за внедряване на християнството, нали, разни арменци и гърци, както са ни написали, но виждате, че съвсем не са се опитвали това нещо да се случи. Напротив, още в самото начало на създаване на българското православно християнство, активно са пречили. Така, византийците се опитали да унищожат и нея, горейки книгите, написани на тази азбука и преследвайки братята. Още в самото начало. И едните, и другите. И после, като погледнем историческия период и до днес, това нещо не е спряло. Затова нямаме източници. Затова архива на Османската империя, който пристига 34-та година, 36-та година е изгорен 6 вагона архивни материали на гара Побит камък и е казан в прав текст. Гъркоманите изгориха архива. Така. От гръцката саморазправа братята са спасени от римския папа и от отказа на Дунаво българския цар да използват тяхната азбука. Тоест първоначално те са били сериозно репресирани. Защото се опитват, нали, да ги изкарат Кирил Методий, гръцки емисари, които са тръгнали да разпространяват въпросната ортодоксална религия. Също с нашите източници това е съвсем по различен начин. И така. Хазарската мисия, за да ви кажа, нали, как после си пише митология, защото историята, която изучаваме, не е история, е просто една митология, завуалирана, красиво представена. Така, хазарската мисия, пак от официалните източници, след пристигането в столицата на обяда, председателство от самия владетел, казахме кой е император към ония момент, Колумбан, Константин бил запитан: какво е твоето обществено положение, за да те поставим на подобаващо за тебе място? Той отговорил смирено, мъдро, украсявайки думите си с библейска картинност. И виждате колко така обаятелно, хипнотично. Понятно на сътрапезниците му. Аз нищо не разбрах, но там най-вероятно тази библейска картинност е понятна на сътрапезниците. Просвещавани до сега от юдеи в старозаветния библизъм. Абсолютно също не е вярно. Хазарската империя никога не е била юдейска. Има един император, който взема властта, казва се Кубар Ханука и управлява само 7 години. Това е по времето на Крум. Но тъй като в момента се разпространява тази идея за юдейска хазария, нали, съответно братята няма как да не отидат и в един такъв старозаветен стил да говорят с император. И стилът е следния. Аз имах велик дядо и славен прадядо. Той стоеше близо до царя. Но понеже самоволно отхвърли дадената му слава, беше изгонен и като дойде в чуждата земя, обедня и там ме роди. Аз пък, жадувайки за древната чест на моя прадядо, не съм успял да я получа още. Аз съм Адамов внук. В нашите източници пише в прав текст. Императора знаеше, че Кирил Методий са от рода на Билик, че са от рода на Атила и ги прие изключително благосклонно. Виждате как тук са ни напудрили мозъците, нали, красиво, тече петмес. Но, за да хване място, трябва да е красиво. Така.
Въпросното кашанско писмо е имало и жреческата каста, която го е използвала, нали, казах ви малко по-късно. И тази жреческа каста е имала място през хилядолетията. Тя се утвърдила като предаваща жреческото знание в Българската империя, така наречената кашанска администрация. Кашанците са от произход сагдакско, уйгурско или хорезмийски. Знаем къде е Хорезъм. Там е техният център на кашанската администрация. И какво пише за въпросната кашанска администрация, т.е. допреди приемане на православното християнство от Борис, тази кашанска администрация държава всички жречески постове, а в българския закон Торе за промяна на вярата се е полагала смърт. Т.е. Борис по българските закони е трябвало да бъде убит по простата причина, че е сменил вярата. Но виждаме, че това е един акт на светлите сили, това е едно следващо стъпало в развитието на нашия народ, нали, приемането на православното християнство, санкционирано в книжката Той иде, нали, се говори и за Борис. Тоест всички тези светли духове са изпратени, за да повдигнат българския народ на едно следващо стъпало на развитие. А развитието е прилагане на Христовото учение, което 2000 години, нали, толкова с голяма мъка и още не сме го приложили. Щото ако го бяхме приложили, щяхме да живеем по друг начин. Така че по плодовете им ще ги познаете. Това, че някои са взели името на Христос като фирма, нали, го използват доста успешно като фирма, нали, виждаме, че го има. Но до прилагане на Христовото учение все още не се е стигнало. Иначе земята щеше да е различна. Някъде да виждате принципите Христовите да се прилагат от тези, които, нали, пропагандират, че са негови последователи. Аз лично съм на друго мнение. Може да има и по-различни мнения от моите. Аз не ви ангажирам с моето мнение. Просто ви ангажирам с това всеки ден, всеки час, всяко е минута да сновете и да тъчете красиви мисли. Да се научите да мислите. Кашанската администрация, от хоризмийски происход, е възпрепятствала българите да приемат християнството и византийската чиновническа система в 4-8 век. Тоест, още от 4 век тази кашанска администрация се противи българите на територията на съвременната България и най-вероятно на територията на империята да приемат православното християнство. И за да може християнството да бъде прието, царя на дунавските българи е изтребил мнозина от представителите на 30-те български чиновнически рода от кашански происход. Тоест, атаката на Борис е била срещу старото жречество. Защото нямало е как. Виждате, създава се една иерархия. Те са обучените хора. За да започнеш да работиш в една посока, за да внедряваш определена матрица, за да променеш мисловното поле, трябва да имаш някаква обучена иерархия. А тук имаме една много древна обучена иерархия, която се възпрепятства в продължение на 5 века. И Борис е решил, че трябва да ги сече. Някъде се казани 50 рода, другаде се казани 30 рода. Знаете, че тези цифри са просто взети, никой не ги е броил. Никой не ги е броил, защото по време на репресиите никой не води статистика. Но това е трябвало да се случи. Но всъщност той съвета решава, не е Борис. А да, сега казваме така както е казано. Разбира се, че е взимано решение, това не е еднолично решение. Никога решенията не са еднолични. Даже българските императори са избирани, това е избирателна длъжност. Та така, кашанската администрация, която е писала с въпросата кашанска писменост, нали, най-вероятно първоначално Кирил и Методий са поискали да използват тази писменост, защото тя е широко разпространена от хилядолетия, нали, сред жреците. И една от хипотезите, че това е така наречената Глаголица. Т.е. древната Глаголица. Която по-късно, нали, за това сме говорили в други лекции, нали, Боян приема като официалната писменост на българските богомили. Така. И сега да поговорим за това, което ви казах, за древните корени, откъде точно, защо Самра, защо Шумер, какво общо имат българите с Шумер? Само 15 минути. О, абсолютно съм в... Само да кажа, след това отиваме в разоварната. Абсолютно съм планирал за 15 минути да съм готов. Така.
Джаквар Тарихи, том 2, говорейки нали, за български календар, се посочват определени събития. Календарът винаги е ориентиран към определени космически явления и към определени събития, които са се случили на планетата Земя с българските родове, съответно, защото това е българският календар. И за една от годините, която е базова, както примерно Херодот каза преди Троянската война, след Троянската война, нали, българите пък са имали една буртаска война, която се водила 653 година до нашата ера. И те са казвали преди буртаската война, нали, тяхното лето изчисление, знаели се кога точно е буртаската война, и като кажат 3000 години преди буртаската война, се знае, че това е 3653 година. Нали, или 1000 години след буртаската война, това е 1653 година. Така си, има една... А защо тази буртаска война се е взели за точка, от която да започнат някакво летоизчисление? А се взели за точка, защото това е годината, в която българите завоюват Близкия изток. Годината на буртаската война. Тоест, българите отново си връщат Близкия изток през 653 година преди Христа. Имахме една лекция с Асен, може би ще направим още едно предаване за древните български символи. И там има един символ, който е полегнала луна и 8 лъчна звезда над луната, който символ се казва Юпитер опрожда луната, символ на българската държавност, жреческата каста и българския календар. И този символ присъства по целия свят. А може ли само едно кратко отклонение да кажеш за AstraZeneca? Накрая. Накрая. Накрая ще кажа. Да, 653 година българите отново си отвоюват Близкия изток. Българите го наричат Самар. Така. Трите основни дати в българския календар, това са образуването на царството Туран, възникнало известно време след първия Уралски потоп. Значи, имало е потоп, който българите помнят. 33 000 години до новата ера. Образуването на една от древните български държави Туран. Основаването на държавата Идел от Джами Джик. 14953 до нашата ера. Втория Самарски или Шумерски потоп. Значи, първият потоп е Уралски. Българите го помнят. След този потоп, 33 000 години до новата ера, е създадена първата българска държава. Втория потоп е Самарски или Шумерски, който е, как заказах, 3000 години преди буртаската война. 3653 година до новата ера. Така. И тук има едно също много интересно изречение, което ще прочета. Периодът на силното управление на царете от династията Сармат, наричан епохата Тазбаш или Бръснатите глави, тъй като цар Буртас преди буртаската война заповядал да се обръснат главите на всички непокорни владетели в знак на покорност към династията Сармат, е продължавал 500 години и се посочва 653-153 година до нашата ера. Спомните ли си именика на българските владетели? За кои години става въпрос? Епохата на бръснатите глави, Тазбаш, е от 653 до 153 година до новата ера. А не управляваха с бръснати глави от другата страна на Дунава. Нали разбирате как компилация от българските източници е направена, за да се състави този документ, за да може България да бъде свита до владението на Спарух. И за нищо друго да не се говори. И ако не беше необходимо да се атакува Османската империя, да се отцепва част от нея, и това никога нямаше да го видим. И нямаше да седим тук да си говорим на този език тези неща. Но духовният свят е решил нещо друго. Така, въпросният Шумерски потоп, 3653 година до нашата ера, така, 3000 години преди буртаската война, иделският цар Челбек изпратил в Самар, Шумер, велика войска, за да помогне на тамошните българи да удържат властта след Самарското наводнение, Великия потоп. Обаче около планините Капкаш е Кавказ, при нашия пълководец Кубърчек дошъл самия свален български цар на Шумер Хон Улан и казал, че неговото царство престанало да съществува
и че иска да изгради ново в Хин, в подножието на шесте планини. Алтай. Алтау значи шесте планини. Те тръгнали заедно на изток и в земята на сирите, предците на всички тюрки, основали голяма държава. Хон Улан застанал начало на тази държава и е дал името Хон. Оттам е династията на хуните. Така. 3653 години по време на потопа българската царска династия губи Шумер. 653 година цар Буртас си връща обратно Шумер. Преди новата ера. Нали, разбирате какво се случва? И защо седемте български езици, нали, са български езици там? А 14953 година Идел се създава на територията на съвременна Дунавска България. И затова корените на персийските езици са в балканските езици, както посочи. Взрив на мозъка, но това е, което пишат нашите летописи. А тук българи са писали за българи, а не гърци, византийци и други разни интересни хора, нали, са си писали как те да бъдат най-великите в този свят. Не го казвам пък, за да повдигам националното самочувствие, гордостта и там псевдопатриотизъм. Нека просто истината излезе наяви и ние да си четем източниците. На рубежа, 4-3 хилядолетие до нашата ера, след Самарската война, доста по-късно, Самар се разпаднал на Египетското царство. Сега ще разберете, като са завоювали през 653 година българите въпросния Самар, нали, какви територии е заемал тогава. И българските родове какви територии са управляват. На рубежа 4-3 хилядолетие до нашата ера Самар се разпаднал на Египетско царство, Креш или Критско-българско царство, под чиято власт били Балканите, Кипър и Мала Азия, Палестина, Ливан, Сирия и Йордания. Тоест, разпаднал се на Египет, на Крит, Критското царство, Критското българско царство, под чиято власт били Балканите, Кипър, Мала Азия, Палестина, Ливан, Сирия и Йордания. Сувар, българското царство в Междуречието, което запазило названието си Самар или Шумер, Мидан, Западен Иран и Кавкаш или Кавказ. Тези територии са български и управлявани от български родове. Катастрофическото наводнение, библейския световен потоп, погубило българската царска династия на Сувар, късен Шумер, заедно с по-голямата част от българското население и позволило на подвластните на българите древноарабски племена на Сарканите, по-български Саркан означава дюна, да починят в 24 век до нашата ера Акад, Тангра Капа или Вавилон и други български градове в Междуречието. Затова тези 7 езика български присъстват по целия свят. Затова символа Юпитер обложда Луната. Напишете на руски Паломе, Сяц и Звезда и ще ви излезат много интересни артефакти в интернет. Къде точно този символ е разпространен и защо този символ е символ на династията Комнини и защо този символ го има по цяла Европа и защо гербовете на всички европейски градове имат този символ и защо този символ е под кръстовете на българските православни църкви. Под кръстовете на българските православни църкви има полумесец. И това е космическо явление, Юпитер обложда Луната, което се случва на 12 години. Това е цикъла, през който Юпитер преминава през съзвездията, 12 години, малкият век в българския календар. И може да се види през тези 12 години, по този начин единствено на територията на Вълговоградец, защото това е космическо явление. Там, където го виждат по друг начин, го и рисуват по друг начин. Но по този начин, по който това лунно затъмнение се вижда, Луната отдолу и отгоре Юпитер и Венера, случвало се през 2008 година и през 2020 година. Затова през 2020 година стартира новата концепция на глобалния елит COVID-19 Great Reset, великото замаляване. Защото те следят космическите цикли. Те искат да използват енергията на Юпитер, която е една изключително мощна енергия. А другото име на Юпитер в българската митология е Зенек, което значи тризъбец.
И от тук AstraZeneca, нали, значи звездата на Юпитер или самия Юпитер. И тези, които използват магическата сила на Юпитер, стартирайки цялото това нещо, което се стартира на планетата Земя през 2020 точно, 2019 подготовката и 2020 е това, в което ние живеем в момента, защото започна новия космически век. Новите 60 години от новия космически век от българския календар. Китайците са го запазили този календар, който е цикличен. Нали? За простосмъртните през 1582 година са създали григорианския календар и са разтегляли исторически датите в една линия, но за онези, които знаят, че за да можеш да ръководиш, трябва да си в резонанс с енергиите на космоса, нали? За тях онзи стария юлиански календар, защото в български език юл означава път, юл означава кръговрат. Тези божествени кръговрати на космическите тела, които изпращат енергията си тук, нали, и тази енергия, от нея, от нишките на тази енергия са изтъкани нашите души. И ако ние влезем в резонанс с тази енергия, ние наистина ще придобием силата на синовете и дъщерите Божии, каквито сме и ще може да реализираме мисията, за която сме дошли. Писмеността на Кирил не той, за да мога да завърша. Сен ме гледа критично тук. Винаги ме гледа критично. Организационната гледам, не критично. Организационно-критично гледам. Три минути. Ама, добре. Три минути спирам. И три часа на Белентаж, 9-11 юли. Три минути, за да така подредих и да дойдем и до писмеността, която се използвали. За тия три минути с ДДС на Белентаж. Която са използвали светите брати Кирил и Методий. Така. Наримам Тарих том 5. Едно пътешествие на един волско-български принц на територията на Дунавска България, записано като в пътепис, много интересен пътепис, препоръчвам всички да го прочитат. Така, откъси от заключителната част на съчинението на Джанги Ибн Хакан Ал-Кимаки Ал-Булгари, който през 1106 година, 1107 година прави обиколка из българските земи, посещава Дунавска България и се среща с Йоан Комин, тогава още принц, и пише своите записки, пътепис. Когато се среща с Йоан Комнин, казва никога, а когато се среща, Йоан Комнин казва на него: никога не съм срещал волско-български принцове, при това говорещи гръцки. Джанги Кимаки му отговаря: аз пък никога не съм срещал румейски принцове. Йоан се засмява и го парира: значи нямаш късмет, тъй като аз се смятам за българин, защото предците ми са българи. Той знае, че е от рода на Атила. Така, и въпросният Йоан Комнин, тъй като той живее на тази територия и знае историята, ми разказа много неща за българските древности. Той посочи, че названието Стара Велика България първо е било въведено, а тази територия се е наричала Велика България. Българията на Кобрат се е наричала Велика България, Улак Българ, Мен Българ. Оттам Улак е името на влахите. Улак значи Велик. Урус също значи Велик. Урус Българ, името на русите. Всички те са кръстени на името на Велика България, в която са живяли и техните владетели са ръководили своите родове и своите държави. Той посочи, че названието Стара Велика България първо е било въведено от Джабгусира на Скития, императора на Скития, Таргис или Таргитай Българ в 1512 година. Името Стара Велика България, 1512 година до нашата ера. Не е онази Фанагория, нали там. Всички сте виждали историческите карти по времето на обучението в училището, там средношколското обучение. И Стара Велика България на Кобрат е малко, така, как да кажа, североисточно в Фанагория. Най-вероятно там е била резиденцията, но в никакъв случай не е Стара Велика България. Така. Но след това, това наименование било забранено да се използва от чужденци. Чак Атай Батерас, 375-339 година до нашата ера, отново разрешил то да се употребява. Освен това, въпросният Атай, който бил съюзник на гърците и техен любимец, въвел в Стара Велика България старо-българското или агилското писмо. Агилско-балканско писмо. Старо-българското балканско писмо. 4 век до нашата ера. С ашинска форма на знаците. Ашинска, атинска. Трябва да знаете, че думата Атина идва от старата българска дума Авшина. Това значи вълчица.
имаме един празник, който се нарича Вълчата Света Богородица. Значи, тъй като тотемният символ на българите е вълка, нали, съответно, женското начало е представено като вълчица. Другото име на въпросната вълчица е Саричин, което значи бялата вълчица. Има такъв град Саричин, който по-късно е прекръстен в Саричин, по-късно в Сталинград, по-късно в Волгоград. И съдбата на този сакрален град реши съдбата на Втората световна война. В момента там има един огромен паметник на една жена с меч в ръка и се казва Родината майка. Тоест, комунистите, нали, без да признават, са се прикачили към българския Григор, защото иначе няма да могат да използват онази огромна мощ на старите български корени. Те не ги признават българските корени, но окултно винаги са били прикачени. Червеното знаме е знамето на Кубрат, сърпа и чука е древния български символ Балтавар и така нататък и така нататък. Защото знаците и символите управляват света, а не словата и законите. Азбуката, която Кирил и Методий са използвали, е азбука от 4 век до нашата ера. Използвана е след това в 3-4 век след Христос в християнските общини на коптите. Това са православни християни в Северния Египет. И може да намерите копската писменост. Ще видите, че тя е била много преди Кирил Методий. Същата писменост, която и те са използвали. Тоест нещата в исторически план стоят малко по-различно от това, което са ни разказали. А ние е хубаво да се научим да мислим. Не приемайте всичко това, което ви казах, като истина в последна инстанция. Просто проверете българските източници на Риман Тарих, Джакфар Тарих, книгата на Васил Куш, Албо Угари, българския митологичен епос Чуман Толгал. Приведени са, качени са в интернет. Голяма част от тях има ги на български язик. Тоест всичко това, което съм казал, да, те са десетина тома, но за тези, които искат да четат и да се интересуват и да проверят думите ми, защото аз не съм се изправил тук пред вас, за да ви говоря някакви умозрителни заключения и да изпадам в псевдопатриотизъм. Аз просто ви цитирам какво пише в българските източници и затова понякога съм досаден и трябва да попрочитам нещо, което съм извадил оттам. Много ви благодаря. Благодаря, ви, както знаете, на videlay.com може да видите програмата ни. Сашо е поканен на събитието на Белинтаж, това е негов район там. Много добре го знаеш, имаме възможност да се наследим на много повече информация. 9-11 юли, а пък в YouTube има няколко десетки, да не кажа, десетки видеа, знаете, на нашия канал на Videlay. Какво искам да ви кажа? Да, ако желаете пътувания, вероятно ще желаете пътувания, като гост лектор да не бъде Сашо, ще уточним с него кога е свободен, кога може да съпътства нашите групи. Така че 2021 година ще мине под знака на една страданика. Значи енергиите са неутрални, зависи ние с какво намерение ги използваме. Да, да. С ножа можем да направим операция, може да намушкаме друг човек. Това не значи, че трябва да забраним ножовете на планета Земя. Да бъдем внимателни към енергиите и защото днес сме се събрали да говорим за това. Честит празник. Към словото. Честит празник, върви, народи възродени. Да възраждаме българския дъх и култура. Заедно благодаря ви, че бяхте част от тези наши пътешествия. Разработил съм един защитен символ. Направил съм една визитка, не толкова с цел да се види моето име.